нещо, те го инициират. В ролята на инвайтер всички почти от тези 5 ми говориха как без Райна от университета, как те са били поканени на тази работа, да станат учителки. Искали се поканили, защото е бивша учителка в това училище, друга се е поканили по някаква друга причина. Значи те преживяват, те минават през това да откликнат на покана. В същото време те също така влизат в ролята на инвайтери, на хора, които канят. Например, Райна казва, аз винаги след и преди лекция си оставим на офиса вратата отворена и който мине, кане го да влезе, да коментира, да ме пита, аз да ги питам нещо. Учителката по математика оставя вратата на стаята отворена. Така че те влизат в ролята на инвайтер и едно интересно нещо, и от две по математика учителката и психоложката, която също преподава и биология, инициират проекти. И това са един от най-слабките им моменти, когато, например, биоложката казва, ето в този час завършва целият раздел растения, всеки да донесе плод или подправка или зеленчук, да каже откъде идва това нещо, да каже какво готви и така нататък. Това е тяхната роля на инвайтер. Space Creator, много интересно. Първо те преживяват пространството. За тях, там където работят, пространството е много важно. И в същото, и говорят за това. Значи това не са мои изводи, просто не искам да губим време в четене на тези откази. Но много интересно, вижте последната точка. Space outside school, barriers disappear. Искра, и аз я помня когато учителство. Искра е долната от Варна, учителка по английски. Искра всяка година ходеха на зимен лагер. И Искра ми разказа нещо много важно. Играли се игра, където учителите, които са там на лагера, имитират ученици и учениците трябва да познаят кой ученик е имитиран. И учениците също така имитират учители, трябва да се познаят кой учител имитира. И добре, тази игра сигурно е позната на много хора, но Искра ми каза следното. Лея, когато го правихме това, бариерите изчезаха. Защото в училище има бариера. Ние сме, колкото и да сме равни, колкото и да сме интерактивни, ние сме от едната страна на бариерата, учениците са други. А в лагерите, това примитивни, може да си представите, на паничище, basic conditions има там, беше прекрасно, защото всякакви бариери между нас се дигат. Това също, което ми направи впечатление, е най-вече при директорката на Владайското училище. Тя казва, училището, вижте какъв сенсовал имаше, е мой дом и дом на децата. Те прекарват тук целия ден и аз не мога да си позволя моят дом да се разпадне. Нямате представа колко е приятно училището в Владая. Боите са на розово, жълто, светло-синьо, светло-зелено. Просто е училище, мечта като пространство. Така, това е Space Creator. Gatekeeper с изключение на Райна, която си е професор в университета, тежи, била заместник министър на културата, така. Всички останали 4 ми разказаха за това как са били приети в училище. Искра се поканили, защото била бивша ученичка и всички са се отнасяли със страхотно уважение. Давали са им страхотна свобода. Значи, вратите се отварят пред тях. Значи, тя не ми каза гейткипър, но говореше за това гостоприемство, което е получила. Не само тя, учителката по математика също. Райна беше много интересно това, без да престане да преподава. Райна в един момент е била заместник министър на културата, в друг момент е директорка на Отворено общество, после беше директорка на един тръст
за някакви инициативи, социални инициативи, какви беше, забравя. Така че, и казва, това беше безценно време за мене. Това беше като някакви златни залежи на идеи и на опит, които привнасях в университета. Така че всички те отварят вратите на външния свят да влязат в училището, което дали всички учители го правят или не е важно. Важното е, че тези, с които разговарям, го правят. И много интересно, аз не знаех, може би майките на по-малки деца го знаят това, има проекти в училището в Владай за това какво е позволено и какво не е позволено да правиш сърцето си. Можеш да галиш, можеш да се здрависваш, можеш да... какво беше там, не знам, но не бива да викаш по-каштички. Това може мама само да прави. Значи това е в училище, те поставят, затварят вратите пред дадени видове поведение, което много ми знае, много ми допадна това. Така че разбирам, че тези хора, с които разговарят, правят и гейткипинг. Минавам бързо, защото искаш да кажеш нещо? Не. Другата роля в Connect-а, значи, Connecting with Students in their work. Това мисля, че повечето от вас го разбира. Той, ти се свързваш с всеки един от учениците в техния собствен живот. Учителката по математика ми разказва, забелязах веднъж в междучасието, че едно момиченце, трети клас на какво, идва до дъската и преписва. И понеже моето момче има слабо зрение, аз реших, че тя не вижда. Питаме, виждаш ли? О, да, виждам. На следващия час я виждам, че премижва. И решавам, че тя има слабо зрение. Говори с нея, вика родителите, препоръчва им лекар, който е лекува нейното собствено момче. Момиченцето получава очила и вече няма проблем да вижда това, което е на дъската. Значи всичките им антени са насочени към грижа за децата. Много и Райна включително в университета и от учителките говориха как по различен начин хвалят учениците. Винаги отбелязват техните успехи. Не към класа да кажем, индивидуално. Ти направи това добре, ти направи това, ти направи това. И това е Connect-а. Не знам защо съм локално for Connecting Students with each other, да ви кажа, не знам защо съм го сложила, но това е характерен компонент на ролята на Connect-а. Когато ти успяваш да свържеш двама души и да ги оставиш да си развиват връзката. Не знам дали има в разказите някакво доказателство за това. И whole participate. Да, имаш при School Psychologist. Какво видя там? От примера на School Psychologist имаш такъв пример. Добре. Гледайте последното. Riding the same wave. Директорката на вода е невероятно проникновена жена. Тя казва, започна това, че имала някаква учителка, била на 40 години, ама вика, умряла в кожата си. Това не го бях чувала като израз. Нищо не казва. Няма очи. Умряла в кожата си. Аз казва, искам да имам живот в училище. Може би ти си запознат с това, на Норбеков чела някаква статия за махалото. Нещо, как се движи. И аз казвам, искам да сме всички учители тук като махало, да се движим в една посока, да имаме една енергия, която да ни движи в преподаването, в грижата за децата, в усещането за това какво правим ние за децата. И тя самата, даже някаква друга, нейна колега казала, дай да се отъркам в тебе да взема малко от твоята енергия. И затова това ме накара да сложа Riding the Same Wave. Тоест енергията
За мен това е друг начин да изговориш визията си. Какво искаш да бъде училището? Как си представяш това училище да бъде? Това е за мен най-накратко. Тук ги имате цитати от техните разкази. Защо възкликна тази учителка "We do it. It works. Because we do it." И сега